Така, след като ви запознахме с автоматичните осчетоводявания, които са голямо удобство и на банката, и на продажбите, и на доставките, сега ще ви покажа и едно друго поредно удобство – обвързването на видове документи. Могат да се обвържат както сметки клиенти и доставчици, така и сметки, дори да речем, ако си проследявате разходи за бъдещи периоди по доставчици или по документи само, можете да го правите пак от тук, да видите кои позиции са ви отворени. Единственото условие е само с сметки, които са на аналитично ниво може да се прави. Синтетичните не можете да ги обвързвате, а само техните аналитични такива. Сега ще видите какво се случва с обвързванията. Имаме от една страна, малко по-така детайлно трябва да го направим. Имате от една страна плащанията, от друга страна документа. Имаме плащане, само че искам коментара да видя къде е. Ето го коментар, една отзад, значи, щом ще правим обвързвания, си го места по-напред, да ми е по-удобно. Тук също може да махате видими колони, пак с десен бутон. Мен ми е ясно от кои сметки идват, така че тях няма да ги гледам. Така, и ето тук е номера на коментара да излезе цялото. Настрой го от тази страна. Тук също ще си го настроя, ще си махна неща, които не ми трябват. Тук коментар е така, идеално. Сега, тук плащането всичко е опитна база и затова ви показвам. Ето ще ви покажа как се обвърза. Да речем, това е плащането по този документ. Обвързвам го. Желаете ли да обвържа сметките? Да. Те изчезнаха, защото са обвързани и сега, влизайки, търсейки от този клиент какво не ми е платено, ми излиза само неплатените документи. Но ако искате да видите всички документи от годината или с кое е вързано, избирате покажи обвързаните документи и то ви показва автоматично всички документи, които до момента са минали и с какво са обвързани. Сега ще вържем и нещо още друго. Идеята на този модул е да си улесните при търсенето на пари от ваш клиент, който не ви е платил нещо и пита по коя фактура или по кои фактури. Влизате тук и веднага ви казва кои фактури светът не е разплатени или каква част от тях остава, защото може да има някаква част. Тя ще се покаже тук в остатък за обвързване. Това ви дава голяма предимства, да не губите време.